Вие сте с поредния епизод на Deep Dive. Добре дошли отново в моето ново студио. Не е ново студио, ми нов сет. Има много нови неща, за много нови теми ще си говорим, нови гости ще каня, които не са идвали досега. Другите нови неща са, че съм си направил Patreon, така че ако оценявате тези клипове, може да се абонирате, оценявам го. И днес ще си говорим за връзките отново. В този канал връзките са много гореща тема. Ще си говорим за властните мъже. Аз противно на другите канали, които говорят за срещу жените, които са фокусирани за мъже, сега искам да поговорим малко и за властните мъже от гледна точка на жените и кой е в образа на жертва, кой е в силната позиция. И затова съм поканил на гости отново Милена Колева. Милена Аволк, добре дошла. Здравей. За мен е удоволствие. За мен е още по-голямо удоволствие. Поласкана съм, страхотен нов сет. Пожелавам много успешен нов сезон, в което не се и съмнявам. Благодаря. Сега ще ти дам един пример. Аз съм си направил като мое си изследване и наблюдения, които съм имал, съм си ги събрал и съм си направил изводи. През годините, като съм излизал с различни жени или пък когато съм имал познати жени и близки, ми се очертава един модел на поведение, който е на мъж с възможности финансови, пари, апартаменти и така нататък, и до него красива жена, която може би е имала кариера преди, може би, независимо с кого се е занимавала, тя влиза в брак с този мъж, раждат се едно-две деца, примерно, и след известен период от време тя става тотално зависима от мъжа си, т.е. няма собствена финансова свобода и е нещастна. Т.е. това е, като ти каза, при малко социално явление, и аз само един екстремен пример ще ти дам. Помня, че преди години разбирам се с една жена да излезна, и тя ми казва, аз съм разведена, но имам две деца. И отивам на срещата и се оказва, че не е била разведена. Точно на петата минута извъни по телефона мъжа й, който я пита, ти с кого си на това място? Що от пет минути стоиш на едно място, що тя, нали, с кого си? Тя казва, мене, аз разкарвам кучето. И той казва, какво куче, ти стоиш на едно място, аз те гледам. И се оказа, че тя... Мъжът е бил в чужбина по работа и той е сложил GPS на телефона да я следи, като го няма в България, тя какво прави. В моята глава беше, окей, тя ме излъгва, ето това разбираемо до някъде, но ти ако толкова нямаш доверие на жена си, че трябва да излагаш GPS, тогава по-добре се разведи. Нали, как би ги обяснила тази динамика? Ами, веднъж попитах един мой приятел, много мъдър, много интересен мъж, който цял живот има нощни заведения. Това е неговия бизнес. И аз смятам, че това е средата, в която така имаш наблюдение върху мъжко-женските отношения, макар да е само една гледна точка, пак е наблюдение върху мъжко-женските отношения, защото в крайна сметка хората, които са в заведенията, са хората, които са в офисите, хората, които са по домовете си, ни същи хората. Така че фокус групата е фокус група. И аз го попитах, кой развали, кой е гнилия плод? Мъжете ли развалиха жените или жените развалиха мъжете? И той ми каза, това е процес и е взаимен, но наистина връзката между тях е все по-лоша. Така какво да ти кажа? Започваме първо, темата ни е властния мъж. Властния, влиятелния мъж. Мъжа, който иска да поставя граници. Златната клетка, която аз наричам капан за наивници. Не мога да повярвам, че една клетка може да бъде златна. Нали? Клетката никога не е златна, защото мисля, че основното така нещо, към което всеки човек се стреми, това е свободата. Свободата на избора, свободата да взема решения, свободата да се движи свободно, без да бъде контролиран. Сега ти спомена, че това са жени, които имат кариери. Моите впечатления са, че когато една жена е била реализирана или е имала потенциала да се реализира, независимо от това с кой е свързала живота си, тя продължава. Това е характер, това е начин на мислене, майндсет, както е модерно да се казва. И тези жени, независимо от това с какви мъже са, те се умяват да бъдат независими. Те намират дори в началото нормално, когато една жена създаде семейство, когато е майка първите две години, е малко по-сложно, детето има много повече изисквания, когато след още две години, примерно, или три дойде другото дете. Тези жени губят пет години от живота си, грубо казано, разбира се, това са най-прекрасното време в жената е създадена да раждане, миналия път го говорихме, и това е чудесно, това е една страхотна реализация за тази жена. Но тогава, след като вече децата, тези жени възпитават едни деца, които стават много бързо самостоятелни. И тези жени много бързо намират своето място в обществото, своята ниша
извоюват свобода от мъжете си, независимо, аз съм ставал много пъти свидетел. Той примерно търси жена домакиня, но няма нищо против, когато вижда, че тази жена има потенциала да се реализира. Тя се реализира или му помага в неговия бизнес, или намира някакъв чисто женски бизнес, или примерно... конкретно сега се сещам за една бивша манекенка, която е много успешен инфлуенсър, а друга бивша журналистка, която... Това са жени, които намират своята ниша и се умяват да балансират между професионалното и личното. Това са силни, независими жени, които по никакъв начин не са могли да бъдат потиснати от един силен мъж. Дори бил той и властен. Защото тогава идва един сблъсък на характери. Както съм написала в моята трета книга, сблъсъкът с неговия характер 3 години създаваше моя. Така че тук говорим за, както има едно клише, кораба не потъва, защото е във водата, потъва, защото водата е в него. Другото, което обичам често, пак е клише, но обичам да казвам, същата вода, която размеква картофа, втвърдява яйцето. Зависи от какво си направен ти. Така че смятам, че изначале тези жени, които стават жертва и избират да бъдат в златната клетка, била тя тясна или широка, защото клетката е за лъва, клетката е за птицата. Това са жени, които съзнателно или подсъзнателно са търсили този sweet escape. Това са жени, които са търсили някой, който за тях е бил спасителен пояс. Дори един пояс спасителен, той те ограничава, но проблема е твой, ти не можеш да плуваш. Сега, ако ти можеш да плуваш, нямаш нужда от спасителен пояс, нямаш нужда от ограничения и ти се наслаждаваш на твоите отношения с водата. По същия начин. Много често това са жени, които подценяват себе си. Защото аз вярвам, че всеки човек има потенциала да се развие. Просто трябва да намериш онова нещо, което е твоето нещо. Няма жена, няма мъж, няма дете, което да не притежава качества. И много е важна и средата. Много е важна. Ако ти си заобиколен от правилните хора, които ти казват, ти пееш добре, танцуваш добре, рисуваш добре, или примерно, абе знаеш какво, това не е твоето. Защото аз смятам, че хората трябва да умеят и да се отказват. Аз преди време се опитах да имам кариера на гримьор. И бях един не лош гримьор. Беше за мен едно хоби, тъй като рисувам от хоби. И смятах, че това е едно ампула, в което аз ще плувам много. И се огледах около себе си и видях много талантливи хора, чийто потенциал. Първо, те много повече обичаха тази работа. Те бяха готови много повече да инвестират в тази работа. И те развиваха своя потенциал. Аз прецених, че нямам нито техния потенциал, нито такава любов към това нещо. И спрях да го развивам. И тръгнах в една друга посока. И съответно, всеки ми казва, да, писането е твоето нещо, ти боравиш прекрасно с думите. Дизайна, грима, стайлинга. Да, аз имах някакви възможности. И е много важно хората около теб да те окуражават. Да ти казват, абе ти можеш да се справиш с това или опитай, направи го. Няма значение в каква сфера. И когато ти започнеш да разчиташ на собственици криле, отново ще използвам едно клише, но те затова са станали клишета, защото са истина. Птицата не се страхува, че клона ще се щупи, защото тя разчита на крилете си. И аз съм казала, един човек трябва да го окриляваш, не да му подрязваш крилете. И смятам, че жените, които стават жертва, които влизат в това, са птици, които не могат да летят. Това са, първо, те са били деца, чието криле са били подрязвани системно. И тези жени са спрели да се оценяват. Защото, честно казвам... Това е самочувствието ли? Мисля, че е самочувствието. Мисля, че е вярата в себе си. Ако ти вярваш в себе си, ти ще си търсиш твоето място под слънцето. И независимо от това, колко състоятелен е мъжът ти. Ето, виждаме една Виктория Бекъм. Тя не остана в сянката на Дейвид. Тя не остана в сянката на Дейвид. Да. Тук говорим, отново стигаме до това. Това е характер, това е възпитание, това е житейска философия. Не можеш всеки да стане жертва. Не зависи от мъжа. Това е моята... това бих искала да защитя аз като теза. Не смятам, че мъжа... Защото дори той да е много силен характер, Костелив орех или кокосов, какъвто се сетиш, ти ще станеш и ще си тръгнеш. Ти няма да си в тази мизерна позиция. Защото аз смятам, че човек трябва да бъде искрен. Той трябва да застава, говорихме и за полигамията и моногамията. Може да правиш всичко. Стига да можеш да застанеш зад действията си. Трябва да бъдеш мъжкар, не мишкар. И също важи и за жените. Ти трябва да можеш да застанеш зад действията си и да кажеш, слушай какво, ти не се държиш добре с мен. Аз не съм доволна от нашия съюз, от нашия договор, от брака или съжителството. Това е... вид договор, каквото и да си говори. То си е договор. Да, брачен. Той е някакъв и брачен, и дори да съжителства с някой, просто
Вие имате някакви правила. Ти трябва да кажеш, да извоюваш своите права, а не да бъдеш един крадец на мигове. Това са крадци на мигове. Хората, които не могат да се... Ето, за дамата, която даде за пример, аз никакъв случай не искам да я съдя, това всеки има своя... Но ти трябва да имаш силата. Много хора избират да мишкува, така да минат между другото, да излъжат себе си, да излъжат партньора си. В крайна аз съм казала, че всички любовни триъгълници... Любовният триъгълник е единственият триъгълник, в който всички ягли са тъпи. Факт. Факт не успорим. Добре, тоест за теб взимат грешния избор просто. Тоест избират си партньор в живота поради някакви други причини, но не и поради любов. Да, те се подценяват, затова се подчиняват. Да, и тоест те са си виновни от тази гледна точка. Аз смятам, винаги е избор. Добре, нека сега да дадем пример, защото това искам много да го подчертая, искам да се чуе. Какви качества трябва да... Какво трябва да направи една жена, за да е достатъчно... достатъчно ниво на самочувствие, да вземе избор в днешния свят, днешното време, от любов и за правилните неща, а не защото този мъж е някаква опора, защото има пари. Как жените, защото те може би го взимат подсъзнателно това нещо, всяка жена казва... А, съзнателно. Да ме... О, съвсем съзнателно. Повярвай ми, жените са... Мисля, че е погрешно схващането, че жените са по-емоционални, мъжете са по-прагматични. Мисля, че съвременният свят някак си е изравнил усилите в това отношение и смятам, че жените са доста прагматични. А освен това, дори в природата, аз наблюдавам и мъжките, и женските кученца и така нататък, жената е тази, която трябва да опази плода. И смятам, че е доста изобретателна, по тази причина е хитра, науча се шегувам с мои приятели мъже, че жената затова е хитра, жената е доста устойчива. И не мисля, че жената, като онази, която трябва да отгледа поколението, да го износи и да го отгледа, защото каквото и да си говорим, това е грижа на жената, нали? Така е отредила природата, така е при нас, така е при животните. Смятам, че жени са доста прагматични. И смятам, че всичките им избори стъпват на много добре на анализ. Ако жените бяха емоционални, каквато тяхното първо изначален, нали, техния, щеше да е много по-различно. Значи нямат право да се оплаква тогава от тази гледна точка. Нямат право. Ако са го взели съзнателно това избор. Никой няма право да се оплаква. Защото аз съм казала, винаги, когато питаш кой, за добро или лошо, отговорът е ти. Всеки успял човек седи зад себе си. Аз не вярвам, че зад успелите хора са други хора. Напросто, даже понякога им пречат, било семейство. Всеки успя човек седи зад себе си, защото дали ти ще си спортист и ще излезеш на терена, ти излизаш сам с твоите усилия. Дали ти ще бъдеш рок-звезда, няма значение дали ще бъдеш успешен готвач с Мишлен звезда. Ти си сам. Окей, някой те подкрепи. Да, ама те хора общо взето да си клад краката, докато ти се бориш и си сам и си в конкуренцията и плуваш в твоята си среда и се бориш, нали, с останалите в твоя коридор, било то полунелитичане. Така че зад всеки успял човек и зад всеки провален човек пак седи той. Ти не можеш да обвиняваш обстоятелствата, ти трябва да ги създаваш. Всичко е твоите избори, твоето какво си бил воден. Така че няма жертви тук и палачи. Ти избираш, това е твой избор, пак казвам. Ти се подценяваш, затова се подчиняваш. Сега, нормално е всяка жена да търси силния мъж, който да я закриля, който това е съвсем естествено. Но тук говорим за една уродлива ситуация. Тук не говорим за това, че мъжа наистина трябва да бъде водещия, наистина това му отредено. Къде са подводните камъни? Като... Подводните флагове и червените флагове. Според мен, за да не се превърнеш в жертва, ти трябва да взима всичко е преценката и решението, трезвата преценка. Винаги има червени флагове. Винаги има червени флагове. Когато един човек започне да наднича в телефона ти съвсем неоснователно, когато един човек те попита, абе ти за къде се стягаш, нали? Или много си се наконтила, или абе той панталон не е ли твърде тесен, тази пугола не е ли прекалено къса, тогава ти трябва да разбереш, много често жените стават жертва на патологична ревност, в самото начало това е някакси приятно. В самото начало смяташ, че на партньора му пука, че това е грижа. После на много по-късен етап, за съжаление, разбираш, че това е един човек разяжен от несигурност, който има мания за притежание и се опитва да те поставя в едни граници, които понякога са и неприемливи. Защото ако едни неща... Разбира се, че има някакви приемливи и неприемливи неща. Отровата и лекарството се различават само по дозата. Това са много важни неща. Не казвам, че жената трябва да бъде крайно свободолюбива и, нали, плака се добре ще си сложи още по-къса. Нали, това пък е друга крайност. Но мисля, че трябва да се намират разумните компромиси. Когато нещо започне да ти пречи, какво означава всъщност токсично? Токсичното означава отровно. И когато това е отровно,
Кога, значи, то те вади от, да речем, един организъм. Когато той е натровен, нали, той не може да извършва своите нормални функции. Така е с живота ти. Когато имаш токсичен човек и ти трови живота, твой живот не може да се движи както един организъм. Нали? По правилния начин, по своето предназначение. Ти не можеш да вървиш напред. Когато усетиш, че това вече е груба намеса в личното ти пространство, че това не ти помага да ставаш по-добър човек, че това не ти помага да реализираш своя потенциал, че това не ти помага да бъдеш по-добра версия на себе си, тогава вече трябва да се замислиш и трябва да си кажеш до тук, този човек не е добър за мен, този човек има някакви критерии, влиза в личното ми пространство твърде много, утре или други ден тая връзка ще свърши, аз ще съм в длъжник на себе си. Но така трябва много да... Като ви казваш тези неща, много жени може да ги разберат. В едната крайност и се каже, всичко ми е позволено и... Не, не, аз казах... Да, разбирам те, но всеки си ги преценява по собствената си камбанери. Според мен проблема от една страна е, че толкова хората не са си казвали нещата, както трябва да се ги кажат, че мъжете носят багаж, че жената казва на нещо, пък прави друго, пък жената носи багаж и той дори да й направи една забележка, той излиза някакъв психар и прекалено много ще ограничава, така че някой има и, нали, такива. Влизат предубедени в новите отношения. За съжаление, всеки следващ плаща сметката на предишния. Да, да, да. Всеки следващ, всички ние имаме този багаж. Нормално е, казват, че ако мъжа бъде излъган веднъж, това е достатъчно, за да не вярва на нито една следваща. Mm-hmm. Нормално е да имаш негативен опит. Сега, всеки път, когато ти излезе с жена, която каже, аз на твое място по същия начин, ако изляза с един мъж, той ме убеждава, че е свободен и след 5 минути започне да го тормози актуалната му съпруга, повярвай ми, ще поудея. Аз такива хора, тогава, нали, идва въпрос, ти мъжкар ли си или мишкар. Нали, това би ме вбесило. Наистина би ме вбесило, защото човек трябва да има доблестта да бъде себе си. И е много неприятно, когато не разполагаш достатъчно информация и в крайна сметка си в глупава ситуация, без да бъде твой избор. Защото ние правим изборите си въз основа на информацията, която имаме и кажеш, окей, разведен с деца, чудесно, няма проблем. И в следващия момент се установява, че тези хора всъщност имат един тежък багаж. И това неминуемо завинаги те обременява, когато жена ти каже, че има, нали, че е разведена. А как може да се работи върху тези отношения? Примерно двамата сте в багажа и сте на такава възраст, където няма как да нямате багаж. Как е, понеже ти, на милия подкаст, ми каза нещо накрая, пожелавам ти да срещнеш, не знам, нещо ми пожела. И аз срещнах едно момиче и си направих извода, че аз действително от някакви неща, които тя прави, в мен се активират някакви реакции, които съм от предишните ми връзки и аз очаквам нейното поведение да е като на предишната ми връзка и затова я осъждам малко по-строго, а се оказва в повече случаи, че не съм прав, нали, изцяло. Това ми беше въпроса как... Това, защото тези неща в началото могат наистина една връзка да е... Още преди да се е зародило нещо по-здраво, може тотално да я скъсат заради предишни багажи. Смелост, доверие. За да се доверяваш, трябва да бъдеш смел. Ама трябва от двете страни. И трябва. И трябва да се работи. Не случайно съм написала, трябва че... Трябва да се работи, да. Трябва да се работи. Смелост това е да дадеш на някой ключ от себе си. А ние сме целите толкова заключени. Всъщност ключа не е един. Това, ние имаме много ключалки. След всяка следваща връзка ние имаме много повече ключалки. Доверието наистина страда. Аз го сравнявам винаги с пълна чаша. Доверието. И всеки път, когато нещо се разклати, тази чаша остава все по-малко. И така че съдържанието на чашата е все по-малко. Ние губим доверието си, безспорно. И хората, окей, те не са виновни за това, но ние вече сме тези хора. И трябва да се работи, трябва да бъдеш прият с багажа си. Трябва, когато застанеш на прага на нечий живот с твоя куфър, този човек да ти помогне и ти съответно да му помогнеш, да отвориш този куфър и да го настаниш комфортно, да го подредиш този багаж, гардероба, всичко да е на една длани. Трябва да си доста зрял това да го направиш. Но трябва да си зрял. Това правим. Ние съзряваме. Mm-hmm. Съзряваме и знаеш ли, не съзряваме с годините, съзряваме с опита. Да. Защото ти зависи какво правиш в тези години. Зависи как насищаш времето, как го използваш. Много обичам да давам пример с времето, че не може да обвиняваме никой. Живот е изключително справедлив. Защото всички имат 24 часа. Само че различните го използват различно. Така че онзи ден имах много свободно време и го уплътних. И тогава си давах сметка, че целият ни живот е низ от това какво правим във времето, в което не трябва нищо да правим. Защото всеки от нас има своите ангажименти през деня. Но понякога се случва, поне аз съм тренирала себе си, така съвсем естествено се е случило, защото с годините човек започва, осъзнаваш, че това не е един ден повече, а един ден по-малко.
Неминуемо го осъзнаваш след една определена възраст. И тогава започваш да управляваш и да менажираш времето си много по-правилно. Нямаш такива прозодии. Няма прозодии. Всичко е запълнено и смислено. И колкото си по... колкото повече мисъл има в човека, толкова повече смисъл има в живота му. Толкова повече смисъл има във времето му. Така че съзряваме. Можеш да бъдеш зрял и на 20 години. И можеш да бъдеш незрял и на много късна възраст. Зависи как ти си използвал времето и как си използвал... Всеки човек е урок. Всеки човек е урок. И трябва да се умееш да го научиш, защото когато не го учим, той се повтаря. И трябва да излизаме по-добри, не по-лоши от връзките си, по-любящи. Всичко е любов. Ето, аз много се радвам, не знам кога ще бъде излъчено, но за мен е важно да кажа, че ние снимаме днес на най-хубавия за мен ден. Точно, вяра, надежда, вяра, надежда, любов и майка София, мъдростта. Вярвам, че няма случайни неща. Да. Това синхронистите е прекрасно. Ако аз имам любими думи, това са вярата. Значи да си пожелаем да вярваме, да бъдем достатъчно смели да вярваме. Да се надяваме дори когато не можем да вярваме. Защото, примерно, ти излизаш разбит от една връзка, обаче да можеш да запазиш надеждата, че това е последното ти корабокрушение и следващия кораб ще е много стабилен, ще доведе до нос добра надежда, нали? Да. Надеждата, любовта е основното. Ако ти можеш да обичаш, ако ти не съдиш. Съдиш, когато не обичаш. Когато обичаш, ти си безкрайно любящ. Ето аз, моя баща е пример за безусловна любов. Не знам този човек колко живо, какъв е този дух, колко живота, той е пример за безусловна любов. Имам изключително невротично куче. Много го обичам, много е сладък, но невротичен. И седим аз и баща ми и аз казвам, на руки, моля ти се спри да лаеш, много ме дразниш. И баща ми казва, как може да те дразни и да го обичаш? И казвам, добре, тебе не те ли дразни? Това, аз го обичам такъв какъвто е. За мен е приятно дори когато лае. И това е един много такъв, един битовизъм, но е наистина пример. Mm-hmm. Това го нанася всичко остава. Каквото и да... Знаеш какво ми е казвал моя баща? Той е най-добрият ми приятел, моят съветник, най-мъдрият човек, който познавам. Той казва така, когато обичаш, в очите да ти бръкнат, че търпиш. Ако не можеш да го търпиш, не обичаш. Затова ставай си, тръгвай. Съдиш ли? Мериш ли? Това не е любов и няма смисъл. И мисля, че е прав. А докато заобичаш, трябва на вяра да го караш тогава. Трябва да го караш на вяра и на надежда, че този път няма да е като предишния. Mm-hmm. Че този път заслужаваш повече. Като не виждаш резултати още, но трябва да вярваш без да имаш. Мисля, че на вашето поколение, защото ти си значително по-млад от мен, мисля, че на вашето поколение му е малко по-трудно. И мисля, че на всяко следващо поколение ще му е малко по-трудно. И много лесно се отказваме и колкото по-голям ставам, по-лесно, аз и забелязвам моделите на мислене. Всички се отказваме по-лесно. Да. Вече всички се отказваме по-лесно. Знаеш ли защо се отказваме по-лесно? Защото не виждаме смисъл. Кога се отказваш? Когато наградата не е голяма. Ние не виждаме наградата. Ние не мислим, че има смисъл да полагаме тези усилия. И това е много тъжно. Ние се отказваме веднага, всички го правим. Защото сме гледали много филми. Когато си изгледал много филми, ти познаваш много сценарии. Съответно, познаваш много възможности за развитие. Съответно, познаваш много не-хепи енди. И в този момент, както един филм, когато си малък, всеки филм ти интересен, и ще го търпиш. Сега вече си готов да се откажеш в началото на прожекцията, защото ясно ми е, тази сюжет съм го гледал, нищо много не излиза, нали? Ставаш и се тръгваш. За съжаление това, ние не виждаме, ако ние видим нещо, което си заслужава. Нима някой, който отишъл на олимпийски игри, който се е класирал на олимпиада, става и си тръгва след първия кръг там от състезанието. Абе, знаеш, аз до тук стигнах достатъчно си. Естествено, че ти играеш за златото. Защото това е важно за теб. Това е олимпийския връх. Ние не виждаме олимпийския връх. Това е причината. Ние играем в някакви, примерно, ако сме футболисти, не сме шампионска лига, играем в някакви зони и си кажа, мога да отпадна по-рано. А добре, дай да се върнем на темата за токсичните мъже пак. Профила на мъжа според теб, с какви характеристики е? Да, и какво значи, понеже аз в моите очи, аз никой няма да искам жена ми да е в клетка, поне, а но някои мъже явно искат жена им да е домакиня, само да гледа децата и той да е в контрол на всичко. Тук говорим за противоположности. Виж как стигаме до физичния закон, че противоположностите се привличат. Да. Тези жени и тези мъже са представители на две крайности. Мъж, който иска да властва над жената, той е точно, това е някакъв вид крайност. Mm-hmm. И той си намира другия вид крайност. Жена, която няма нищо против да избира дори лака за ногти, защото аз знам и това. Така че властният мъж много често,
поне по мое наблюдение, това е първо поведение, което е видял вкъщи. Нали, такъв е бил дядо му, такъв е бил баща му, той не може да си представи. Има го и обратното. Мъж, който го е видял при дядо си и при баща си, е изключително огнетен и той е най-страхотният, той е много мек, много приятен, много толерантен, защото той много силно обичал майка си и тя видяла как тя страда от властния му баща. И тогава вече нещата са различни. Така че не можем да, търсим, нали, корените само във възпитанието и семейство. Или ще повтори модела на властния си баща, защото му е харесвал, защото е бил близък с баща си, дядо си, те са били влиятелни, те са се справили в живота, в бизнеса, в кариерата си, те за него са модели на поведение и съответно той го прилага в къщи. Така. Обикновено властният мъж е мъж с много изразено его, силно самочувствие. Ето казахме, че жената, която се подчинява, тя се подценява. А мъжа, който си позволява да властва на други, той пък се надценява. Ето тук двете крайности, те се намират. И той има необходимостта, защото когато ти си позволяваш да бъдеш хегемон, да налагаш ти хегемония и да смяташ, че си прав и да избираш абсолютно всичко за жена ти, нали, цвета на косата, защото аз съм имала личен случай. Това е прекалено направо за цвета. Да, аз съм имала, за мен темата приеха много радушно, защото аз съм имала такъв случай. Нали? Съответно, това беше един от прекъпаника, както и плюс неща, не съм го търпяла, естествено. Много бързо приключихме и много така революционно, защото аз не мога да понеса да бъде... То ти така губиш право над собственото си тяло. Идентичност, физическа, да, идентичност. Ето, примерно, аз тогава бях... екстремен пример. Екстремен пример, аз бях силно руса, много влиятелен, много успял човек. И той ми каза, аз не искам ти да бъдеш руса, защото правиш впечатление. О, Боже. И това е в самото начало, ти в началото, аз мога да говоря от личния си опит вече тук. В самото начало ти си силно впечатлен, защото аз наистина смятах, че той така удовлетворяваше много мои търсения. И красив, успял, влиятелен, наистина много успял в происход, абсолютно всичко. Прекрасна визия. Това беше един холивудски сценарий. Това беше една приказка почти за пепеляшка. И аз бях много щастлива, че имам шанса. И когато ти си склонен на компромиси, когато признаеш някакъв вид превъзходство, което е пълна илюзия, в никакъв случай, както каза един мой много умен и висок приятел, погледнеш ли отдолу нагоре в една връзка, ти си изгубен. Трябва веднага да прекратиш. Почнеш ли да гледаш един човек отдолу нагоре, човека трябва да го гледаш като равен. Това е съвета, който дам и на приятелките ми, независимо кой е човек. Всички сме хора. Всички сме хора, понеже понякога те се респектират, някой бил известен, някой бил реализиран, нали, не искам да кажа богат, защото това са едни категории, но примерно справя се добре, да речем. Няма значение, всички ние сме хора, преди всичко сме хора и сме движени от едни и същи, една и съща мотивация, емоции и така нататък. Нюансите са различни, принципът е един и същи. И така че... Тогава обаче аз бях на много по-млада възраст, липсваше ми този житейски опит, който имам днес и може би това е най-сериозният опит в живота ми и точно от тази позиция си позволявам да давам съвети. Тогава аз много високо го ценях и смятах, че той е прав, защото той беше 8 години по-голям от мен, нали, това не е голяма, не е малка разлика, но достатъчна разлика, за да бъде той авторитет. Аз по това време съм била на 25-26 години и смятах, че той е прав за някои неща. От типа на не може с гол гръб, това е официална вечеря, коктейл не може. Аз се съгласявам, нали, той има по-големи познания в това общество. И до голяма степен аз приемах неговото. Смятах, че просто той има повече опит и ми дава градивни съвети. Докато в един момент нещата не ескалираха и той ми каза, тези хора затягат примката. Това трябва да се знае. Колкото повече се съгласяваш, толкова повече те влизат. Значи, първо, обръчът е доста широк. И ти го приемаш. Но той, това е точно като кръговата нада. В един момент става по-горещо и кръгът е все по-тесен. И върха на тогава нямаше... не си спомням, имало ли не, или имало телефон. Със сигурност нямаше фейстайм. Но не си спомням, той отива в командировка и ми казва... служебно пътуване. Той не е мъж, който ходи в командировки, той пътува също служебно. И ми каза, какво ще правиш днес? И аз казвам, ето тук приготвям се, гримирам се. Ма за кой ще се гримираш, като аз не съм в града? И това вече е много, много скандално. Да, това вече е скандално и недопустимо за мен. И не, всъщност един чиф дънки стана ябълка на разора. Казвам, виж, ти не можеш да влезеш в личното ми пространство. Това съм аз. Аз ще избера какво да облека. Аз ще избера как да изглеждам. Аз ще избера цвета на косата. И цвета на косата наистина беше ябълка на разора доста често. Между аз я намирам за твърде атрактивна и проява на лош вкус. А по това време, днес може би толкова руса коса не е проява на добър вкус. Но по това време беше точно в тенденциите, което наистина беше компромис за мен. И нямаше да го направя, както и не го и направих. Просто избрах да си
тръгна. А какво стои зад психиката на, на такъв тип мъже? Имаме ли несигурност или по-скоро мания за величие, аз съм Господ, поне мания много за величие, в този случай беше мания за величие. Но им предполагам и несигурност, ако не са толкова успели. Вече на по-дълбоко ниво, ако направим един разрез, на по-дълбоко ниво аз мога много, всичко е много строго индивидуално. Много зависи... Най-често срещаните характеристики са това. В този случай специално, може би той не се чувстваше достатъчно сигурен, защото обикновено той е пораснал в Западна Европа. Нали? Говорим за мъж западноевропеец. Там хората са малко по-хладни. Той е едно дете, което се ражда в много богато семейство, но майка му и баща му са заети със себе си. Това са хора, които порастват полицей, порастват с охраните си, порастват с гувернантките си. Те са хора, които не получават. Базисното доверие се гради от майката от третата година. Това са хора, които почти никога няма. Техните майки и бащи са твърде заети. Те просто се грижат за техния финансов комфорт. Рядко. Това беше нашия случай. Рядко и в него се битуваше една несигурност. Той беше едно дете дълбоко, той като дете не се чувства достатъчно обичан. Винаги, понеже до ден днешен аз съм свидетел на неговия живот, ние сме добри познати, сме да твърде дори приятели, просто между нас не се получи в личен план, защото ние имахме абсолютни неразбирателства в характера си, но все още аз много го уважавам и много ценя. Той винаги е подбирал жени с много по-нисък социален статус от него. Mm-hmm. Само и единствено воден от идеята, че такива жени ще направят компромис. Той може да им осигури живот, какъвто те не биха могли да си осигурят и за два живота. И той смята, че те ще... Смяташе, допреди няколко години вече се отказал. Вече се отказал, живее щастливо, но допреди няколко години смяташе... При той беше воден от това, че ще може да... За него беше важно. За него наистина беше важно да властва. Не срещна такава жена, може би е стечение на обстоятелствата. Много мъже срещат. И доста... Но въпрос на време е колко дълго една жена ще остане в тези условия. И колко лош е живот. Колко дълго ще остане, зависи къде се връща. Защото, примерно, аз имах къде да се върна. Аз имам едно прекрасно семейство, баща, който винаги прекрасно се грижил за нас, винаги го казвам тук в твоя подкаст. Така че зад мен не е била пропаст, аз имам къде да се върна. Добре, обаче, ако зад мен беше пропаст, тогава може би щях да приемам всякакви условия и вероятно този кръг още повече и щеше живота ми в крайна сметка наистина да се превърне в ад. Сега пиша, между другото, една книга, сборник от разкази, която се казва Глад за ад. И тя е посветена точно на тези токсични връзки и на мотивите. Ти сам ги търсиш, предполагам, някои. Ако имаш глад за ад, предполагам, че някой подсъзнателно сам ги търсиш тези връзки. Точно така. А когато имаш глад за ад, затова съм заглавила глад за ад, защото обяснявам, че хората сами се вкарат, сами понасят това, да се затяга примката около тях в името на някакъв илюзорен комфорт. Защото това е илюзорен комфорт. Това, че ти живееш в луксозен дом, това, че ти имаш басейн. За мен, аз много обичам лятото, басейните и това. Сега ще се събличаш по бански, тук е толкова персонал. Аз не съм най-атрактивната жена на света. А добре, в очите на такива мъже, те обичат ли от тях на гледната точка? За тях това е любовта, така ли? Не мисля, че това е любовта. Не обичат. Те са съзнателни, че не обичат. Аз мисля, че аз говоря за конкретен случай, нали? Това е много голямо портфолио. Много голямо портфолио. Аз не мога да генерализирам. Тук говоря за конкретен случай. Смятам, че те предлагат грижа, финансова стабилност. Те не ти предлагат любов. Те могат да казват, че те обичат, но... Защото любовта ще включва свобода. Разбира се, любовта е свобода. Не мисля дори, че това за тях е... Аз не мисля, че те дори обичат себе си. Знаеш ли, до ден днешен той ми завижда изключително много за себе. Той го е казвал, нали, това не са мои изводи. Винаги по време на нашите конфликти и след това той казва, аз ти завиждам за това семейство. Ти имаш нещо, което аз нямам. И защото той познаваше връзките в семейството ми. И смятам, че когато ти е липсвала любовта, ти няма как да дадеш нещо, което нямаш. Когато ти не си изградил себе си, ти откъде ще го вземеш? Това не съществува при тях. Той специално познаваше само финансовата стабилност, грижата, лустрото, лукса. Това е. Не случайно Лукс и Луцифер са доста близки. Нали? Това значи, жената минава под общата ние заменавател на някаква вещ. Да, за него, говоря за конкретния човек, за него винаги жената до него, тя предмет. Е на нивото на неговия персонал. Ага. Обслужва персонал. Okay. Не предмет, обслужваш персонал. Личен. И както той защо те налагат волята си? Той налагаше волята си по този начин. Върху шофьора, върху економа, върху човека, който се грижи за сигурността му, нали, каш, тук ще седиш, ще ме чакаш. По същия начин,
Той, защото той на тази жена също и плаща, реално. Mm-hmm. Той се грижи за нея, тя няма доходи. Mm-hmm. Той се грижи за нея. Тя му е на, както, на списъка с заплати, нали? На да, списъка да, за... Тя му е в разходи. Нормално е да има това отношение. Ти сам си се поставил, разбира се. Ти, ако ти развиваш с такъв мъж с потенциал, mm-hmm. ако ти кажеш, знаеш ли какво? Аз сега тук ще се занимавам с мой бизнес и ти носиш нещо на тая маса и ти не си само... Този човек ще те гледа с други очи. Той ще те гледа с други очи. Mm-hmm. Когато ти се съгласил там да се наредиш на списъка, просто имаш по-голям бюджет от шофьора и градинаря, какво очакваш? Ти трябва да си наясно с нещата. Човек трябва да има трезва преценка. Много е важно. Много е важно да имаш трезва преценка и дори да бъдеш строг съдник на себе си понякога. Ето аз казвам, какво не работеше. Ако аз тогава бях твърде млада, има други модели на мислене и така нататък. Но ако аз бях една жена, която казва, знаеш ли, ти имаш страхотен бизнес, страхотен потенциал, я да видя аз от кой от твоите бизнеси тук може да бъде моя бизнес и аз да го развивам mm-hmm. успешно, тогава нещата щяха да изглеждат различно. Mm-hmm. Ти как очакваш да не те командва някой, който... То няма рез... те не те приемат за равен. Те не те приемат за равен. За това говорим. Те те гледат отгоре надолу. Mm-hmm. Е как да те уважават? Mm-hmm. Нали? Те те уважават само защото са добре възпитани. Mm-hmm. Но ти не можеш да... Така сме устроени, че ние уважаваме успеха. Ние уважаваме потенциала, ние уважаваме усилията. Е ти как да уважаваш? Ти тичаш непрекъснато, слизаш от единия са. За тебе земното кълбо е точно като глобуса, непрекъснато го въртиш, защото твоя бизнес е навсякъде по света. Ти не можеш да спиш, защото твоя бизнес някъде другаде по света е буден. И в един момент тая лентяйка цял ден седи, естествено, че имаш претенции. И естествено, че ти ще имаш претенции, тази свободна жена, тогава при мъжа се появява другото. Чакай сега, аз тичам като луд, нямам време за нищо. Тая цял ден седи и скучае с моите пари, лъскава, веднага започва да се чуеш тук къде е, веднага се появява неизвестното хикс, кой любовник. Да, точно, то няма и логика. И после, защо те мъже били ревниви, що ми слага, ама как няма? И аз и ти да сме, ние ще мислим по този начин, аз съгласи се, ти си в една неизгодна сделка с твоите пари. Тези мъже се чувстват и по този начин. Mm-hmm. Ние не може да ги заклеймяваме. Властни били, такива били. Властни ма не са си намерили адекватния партньор. Хората трябва да бъдат на една и съща чистота. Точно, да. Е, това е. Трябва да вибрират на една и съща чистота. И това се изчиства във времето. Все повече забелязвам страхотни бизнес двойки, пътуват, забавляват се. Има една много любима двойка в Майами, страхотни са и двамата. Трябва да са на една и съща чистота. Защото жена ти като е до теб в офиса и движи, примерно тя се занимава с интериора, той се занимава с грубото строителство на сгради, те са постоянно, те се наблюдават. Как да се ревнуват тези хора? Те са постоянно в една и съща въртележка. Това е смисъла на връзките, по принцип. Да, това е смисъла на връзките. А не може единия да обикаля света, другия да си седи в къщи с неговите пари. Така е голям контраст. Не е здравословно. Не е здравословно. И тези неща, когато между другото аз започнах тази връзка, баща ми каза, тази връзка няма да бъде успешна. Аз как няма да бъде успешна? И той каза, разликите между вас са твърде големи. Когато една ножица, ето по този начин, тя не може да реши. Трябва да е малко, за да реши. Така че няма как. Когато са големи дискрепанса, когато е голям дисбаланс, както искаш го наречи, нещата не се случват. Големите крачки не стават. Трябва малки крачки и нормални крачки, за да първо стъпва един крак, другия. Това са връзките. Точно това сестра ми ми потвърли тази метафора. Вика, виж, ние сме като два крака. Стъпва един, другия почива. И това е смисъл. Ние така ходим. Отговор е пред нас. Всеки ден го виждаме. Как стъпваш? Стъпва един, стъпва другия. Не може само един крак да ходи. Не може, ти ще паднеш, нямаш баланс. Връзките са като някакво табу, нали? Та сърцевината на връзките и смисъл в днешно време. Идеята ми е аз да правя всичко, което правя, искрено, да давам любов, да давам толкова любов, на колкото съм способен, да не крия нищо, да давам най-доброто от себе си. И ако връзката приключи, аз съм дал всичко от себе си, значи по-лесно ще ми е да го пусна. Много хора идва някаква емоция и базата на тази емоция, нали, ако е от предишен багаж съобразена, взимат някакви решения, говорят някакви неща и после може би отблъскват половинката си, може би се разваля връзката, после носят това чувство на вина, защо така реагирах. Но може би това е урок на първо място за нас, да преценяваме в една връзка какво говорим, какво правим и да даваме най-доброто от себе си. Трябва много да се преценява. Напоследък наблюдавах едни хора, просто така се случи, които много често се караха, имаха безумни отношения. Един ден наистина думите бяха достатъчно тежки, за да поставят граници. И те млъкнаха. И започнаха да комуникират само когато се налага. И настъпи такъв мир. И тогава в мен се роди, че колкото по-малко говориш, толкова повече се съобразяваш. Ти не си безотговорен с думите. И трябва човек наистина да бъде много внимателен с думите, много да се съобразява,
Защото, както съм казала, уловото е в словото. И може да бъде много, наистина много тежко. И може да се нанесат наистина кървави рани, такива огнестрелни рани. Дълбоки огнестрелни рани, понякога и фатални. Човек наистина трябва да бъде много премерен в думите си. Както е казал Дънов, първо пробвай на себе си, ако ти можеш да понесеш това слово, тогава го отправи към другите. Така че наистина думите са много важни. Много е важно да внимаваме какво казваме. Било то под ефект и така нататък. Защото не можем да очакваме, понякога не го мислим, но то вече е изстреляно. И другата страна е наранена. Много трябва да бъдем прецизни с думите и наистина да говорим по-малко, за да грешим по-малко. Със сигурност. Така че вината, пак казвам, като има дълбочина, няма вина. Като има дълбочина, няма вина. Колкото по-дълбок е един човек, толкова повече deep dive в себе си и тогава вина няма, защото ти си внимателен, ти си една плодородна почва за връзката си. И наистина човек трябва да бъде в... когато исках да кажа нещо важно, казваш, аз съм имащия, даващия. Така че обичащия никога не е губещия. Защото им предишния път ти го казах тогава, когато говорихме за връзки. Имащия е даващия. Той не е губещия. Така че когато имаш, даваш. А любовта е една възобновяема енергия. Колкото повече даваш, толкова повече имаш, толкова повече блика от теб. Ти никога не губиш. А как се намира тънкият момент, където даваш без очаквания? Понеже, нали, много хора си казват, аз добре сега ще давам любовта си, но ме е страх да не ме наранят, примерно. Не е лесно. И как е, какво трябва да си, как трябва да се настроиш, да си кажеш, давам го това нещо, независимо, че утре този човек може да... Всички сме идеални. Да не го оцени. Всички сме идеални, докато не попаднем в реални ситуации. Аз сега тук мога да ти говоря много красиви думи и да ти кажа, о, ми, това е майндсет, нали, ти ще свикнеш, ще го тренираш, нали, всичко е тренировка. Всъщност не е лесно. Няма какво да се лъжим, не е лесно да наливаш вода в една неплодородна почва, която ти наливаш и след малко това е съхна, отново е суха почвата. Ти не виж, тогава не трябва. Тогава не трябва. Няма смисъл да поливаш една неплодородна почва. Не може човек да бъде пък и безкрайно голям алтруист, защото задлъжнява към себе си. Трябва баланс. Ето това е. Като виждаш, че отдаваш, като виждаш, че не започваш да получаваш, тогава няма смисъл. Трябва човек да прецени до кога. Трябва да постави граници. Ето пак ще кажа едно много популярно клише. Оня, който дава, трябва да се съобразява, защото оня, който взима, той не се съобразява. Той прекалява. Така че даваш в началото, да, даваш кредит. Но когато той кредит, виждаш, че... Точно доверие на кредит. Да, даваш на кредит. И когато виждаш, че тези хора нямат намерения, аз това го давам много пъти като пример. Е, моите връзки. Значи, ако ти виждаш, че някой не ти връща и той е един лош... ти си добър кредитор, обаче той е един лош длъжник, няма смисъл. Кой дава кредити на лоши длъжници? Спираш? Банката не дава на хората, които не са върнали няколко кредита, нали така? Просто спираш. Няма смисъл. Не бива да бъдем и пък безумни алтруисти. Трябва да има граници във всичко. А това, което аз за себе си открих като разковниче, любимата ми дума е баланс. Това е думата на моя досегашен живот. Във всичко трябва да се търси баланса. Ако махалото в едната или в другата крайност, не е добре. А добре, като даваш, как може да го, понеже ти казваш, ако не го оценяват, няма да даваш, но много хора ще си кажат сега, добре, може ли си спреш чувствата? Може ли, ако ти контролираш това колко любов даваш, колко е искрена тази любов? Защото някои хора ще кажат, нещо, което... ще кажат, че любовта не може да спреш. Не можеш да спреш, обаче ще кажа нещо, което може би ще предизвика кръсно, така, противоречиви реакции, но ми е, така ли иначе, в ума ми, ние водим един съвсем непринуден разговор. Имах невероятна баба, за пореден път. Моята баба не беше изпреварила нейното време, тя може би беше изпреварила и нашето и много следващи времена, страхотна жена. И тя ми казваше, понеже моите баби бяха така много близко до мен, аз много им споделях, тя ми казваше, слушай сега, любовта е внушение. Както си внушила, че го харесваш, така ще си внушиш, че повече не го харесваш. Да, толкова е лесно. Да се мобиеш, честно казано, много ми помага и го давам като съвет. Наистина, до голяма степен, да, ние говорим за любов, за алтруизъм, за това е едно прекрасно чувство, но до голяма степен ние се и навиваме, човек. До голяма степен ние в желанието си да не сме сами, много често ние приписваме на хората едни качества, които те нямат. Въз основа точно на тези качества, които те нямат. И ние се очакваме те да проявят, нали? Те не го... Човека не се интересува от теб ти къде да поливаш. В смисъл, искам да кажа на всички. Има не в търсене. Когато един човек ти синва, Боже мой, той не е зет.
и сина е отговор. Но той е отговор, който няма да ти хареса. То си личи дали един човек се вълнува, дали хората ти отвръщат със същия ентусиазъм, дали един човек сутринта, като стане ти си първата, ако примерно не сте заедно, дали си първата мисъл, ако сте заедно, дали с любов ти прави кафето, или няма търпение там се измъкне да излезе по задача и да ти... Тук има толкова червени флагове, всичко се вижда. И когато и тогава вече идва съвета на Бауми. Когато виждаш, че този човек някакси е насила върват нещата, някакси ти си дащи, някакси ти искаш той да те хареса, ходиш на фитнес, извадил си всичките там, нацепил си зверски, имаш най-прекрасната прическа и въпреки това печелиш добре, изненадваш го. И въпреки това той ми интерес е мижав. Да, мижав. Мижав е... Дяволи, къде отиваш ти? Тогава идва баба ми, която казва, ами както си внушил, че го харесваш, така си внушаваш, че не го харесваш и продължаваш напред. Трябва да преценяваш нещата. Не можем да бъдем и безкрайно романтични и да вярваме в едни неща. Просто понякога не се получава. Вината не е нито в нас, нито в другия. Не сме неговия човек или не е нашия човек. Защо трябва да си отнемем правото да бъдем по-щастливи някъде другаде? Просто не се получава. Не бива да... Така да изнасилваме тези ситуации. Не бива. Ти трябва да си... И това трябва да приключва на време. Сега насила хубост не става, е казал българския народ. Мъдрия български народ. Пак казвам, ако е син и то е така, случва се сега, примерно, не може някой, който ми пише в момента да се разочарова от това, защото аз съм заета и не мога му отговоря да речем в следващите 30 минути. Не бива да се стига до генерализира. Но ако някой не ти отговаря 3 дни, това вече е очевидно, да. Очевидно, че... Но в доста случаи има и манипулация от другата страна. Това, предполагам, някакви червени флагове трябва да се гледат пак. Трябва да се Тоест, ти червени. Можеш да даваш, да усещаш, че не ти се връща, но пък да ти се говори, че с устата той да казва, да, обичам те, отговарям ти на чувствата, но ти може би нещо не усещаш толкова. Има някаква манипулация, където хем искаме да имаме торта, хем да изядем, нали така на английски това. Да. Това как, какви са червените флагове, това да го разбереш, защото това пак е токсично, манипулативно. Напоследък много мисля върху, като пишеш човек, и то е точно създател на фрази, много мисля върху една фраза, няма любов, има само доказателство за любов. Въпреки, че много хора на словото, нали, ще намерят доста така противоречие в тази фраза, аз смятам, че е така. Трябва да гледаш резултатите. Трябва да следиш действията. Думите, които не са подкрепени с действия, няма как да им вярваш. Не бива да им вярваш. Сега, не бива да бъдем и маняци. Трябва да огледаме и обстоятелствата. Един човек, когато ти каже, днес наистина не мога да дойда, трябва да си дадеш сметка, че този човек работи за голяма корпорация. Той не е шеф сам на себе си. Тези корпорации изискват много. Не, съвременния бизнес, съвременната работа, дали е държавна администрация, дали е корпорация. Ти имаш колеги, ти трябва да свършиш нещо. И не можеш да седиш незряло и да се тръшкаш и да кажеш, защото нали, всеки живее от работата си, дали е бизнес, няма значение, дали е в коя сфера на живота, всеки работи нещо. И той така, има ангажименти към клиентите си, към колегите си, към много неща. И ти трябва да направиш трезва преценка, това вече е зрелостта. Дали човека намира някакво оправдание или ти трябва да проявиш разбиране, че той наистина има някакви задължения, които са важни. Тук пак е баланса. Да прецениш дали наистина това е важно и да имаш разбиране, защото и другото е маниакално. Сега не можеш ти да се тръшкаш, ама син, добре бе, човека е в някаква супер сериозна среща, която... Нали, пазара, ето виждаме безумните така заглавия в новинарски сайтове. Европа е пред газова криза, Европа пред режим на тока. Бизнесът стана много сложен след всичко, което се случи. И ние трябва да бъдем наистина адекватни на реалността и да разберем, че хората се изправят пред ежедневни предизвикателства. И че те, освен личния живот, имат и професионален. И не можеш да обвиняваш някой за това, че днес е смазан от умора. Но ако той до края на седмицата не намира време за теб, тогава може би наистина не си важен. Но трябва да гледаш червените флагове, трябва да се научиш да четеш между редовете и да бъдеш наистина пълен с разбиране. И тук опира до баланса. Отново, баланса е да знаеш, да се умяваш да виждаш нюансите на нещата. Дали това върви към кърваво червено и вече свети, или както обичам да казвам, тази любов имаше много препината, много така червени флагове, но и двамата бяхме далтонисти. Нали? Така че ако си далтонист, тогава няма как да ти да видиш червени флагове. На мен явно това е един от уроците, които трябва да науча, понеже аз някакси в моето съзнание разграничавам това да следиш, да четеш между редовете, с това да обичаш и да се пуснеш по течението. Нали? Това ми е дефолтната настройка, основната ми е
от малък така съм роден, като имаш чувства към някой, нали, особено ако има някакъв отговор, ти се едно целия се губиш тези чувства, обаче постепенно живота ме научи, че това не е разумно. Дори да има някакъв отговор, ти трябва да ги премислиш нещата и може би с кристално студена преценка да решиш дали да си дадеш топлината на сърцето. Така е. Но все още не съм го усвоил на този урок на цяло, но като те слушам теб и много хора напоследък ми го казват и аз си правя някакви изводи, че действително това е по-правилният подход, защото вече не живеем, нали, не живеем в приказка. Ние трябва да бъдем реалисти. Но не се ли, добре, не се ли губи от толкова много пресмятане и да гледаш действията, пък да не слушаш толкова думите, не се ли губи, ти си само в главата, не си си толкова в сърцето, някакси. Трябва да си го пускаш. Трябва да ги балансираш. Ето това ще бъде една от следващите корици. Трябва да ги сложиш на кантар и да са в баланс. Сърцето и ума. Не бива. Знаеш, че сюжетната линия, която върви на всяка моя корица, е точно тази борба между сърцето и ума. И истината е, че през целия ми живот сърцето и ума наистина, така, сърцето и разума винаги са се борили, винаги ги наделявал. Те са били в непрекъснати единоборства. Сега съм избрала да ги направя партньори. И мисля, че всеки, който иска да има щастлив личен и професионален, изобщо живот, трябва да ги постави в баланс. Слагаш ги на везната, уравнотежаваш ги и едното и другото. Не става. В света, в който ние живеем, не може да бъде само. Ако ти се водиш по разума, ще бъдеш безкрайно нещастен. Защото тогава няма да си... Да няма имаш... свят. Няма свят. Свят без свят. Ако обаче се водиш само от сърцето си, непрекъснато ще бъде разбивано това сърце. Ти го оставаш без защита. Mm-hmm. Затова аз имам една и много любим, кога ще ти го пратя. Едно сърце, което има каска мозък. Mm-hmm. Мисля, че това е правилният начин. Да. Сърцето не случайно са ни дадени двете. И ние нямаме право да подценяваме нито едно от тези механизми. Механизми за съществуване. Когато ти имаш два инструмента, трябва да ги ползваш. В противен случай няма да си свършиш работата. Пък и то, ако само те наранява, то има някакъв предел. Ти ще спреш, тотално ще се затвориш. Така е. Аз го бях направил това. И не само заради любовни връзки, ми и отношения вътре в междусемейството. И действително, един път като стане, после много трудно може да се довериш пак. Когато се изпразнила чаша на доверието, когато е било силно разклатено и наистина, но... Не, дори с другите хора. По принцип към хората ставаш някакси, нали, зависи. Трябва човек да се научи да обича себе си. Мисля, че тези уроци, за които ти ми говориш, mm-hmm. това са уроци, значи не сме обичали. Когато ни се случи това нещо, това е според мен доказателство за това, че не сме обичали себе си достатъчно. Ние трябва да бъдем на първо място. Не говорим за егоизъм. Ти не можеш да даваш без да имаш. Ако ти не обичаш себе си, ти не можеш да бъдеш устойчив. За да си настойчив, за да постигаш неща, ще трябва да бъдеш устойчив. За да бъдеш устойчив, кога си устойчив, когато си пълен, когато си тежък, ти трябва да даваш на себе си първо. Ти трябва да бъдеш в така хармония със себе си и да знаеш, че си най-важния. Най-важния. Никой няма да остане с тебе до края. Както и да не се иска, каквото и да говорим. Ние партнираме единствено на себе си. И по тази причина трябва да създадем, да направим така, че всичко в нас да бъде в хармония. Сърцето, ума. Това е смисъла. Партнираме на себе си. И тогава, когато ние сме една завършена цялост, ние създаваме щастлива двойка. Защото аз съм много против теорията за половинките. Те създават една единица, но това са... Половинка значи, че отиваш тая връзка с нещо, което ти липсва. Нещо, което ти липсва и ти създаваш единица. А двойка... Нали, ние се стремим да създадем двойка. Това от завършени единици. Ти трябва да бъдеш цялостен. За да бъдеш цялостен, ти трябва да обичаш себе си. Ти трябва да обичаш себе си. Една от най-популярните ми фрази е, че ако не обичаш себе си, цял живот ще тича след хора, които също не те обичат. Този модел, за да разчупиш този модел, и мисля, че това е най-важното послание от нашия разговор, за да разчупиш модела на това да избираш хора, които не те обичат, не те харесват, не те ценят, защото те не могат веднага да те заобичат. Mm-hmm. Но обичането е следствие на това, че някой те харесва, че някой те оценява, че някой вижда в тебе най-доброто от теб. Mm-hmm. Вижда потенциалът ти дори. Ако не вижда в момента нещо, вижда потенциалът ти, вижда твоята бъдеща реализация. И тогава този човек започва да обича, да отваря сърцето си за теб.
Но за целта ти трябва да обичаш себе си. Невъзможно е да предизвикаш любов, защото хората, които не обичат себе си. Ето, отново стигаме до властните мъже. Това са мъже, които не са постигнали в голямата си част. Не генерализирам. В никакъв случай не генерализирам. Напротив, може да е бил твърде обичан, твърде разглезен от майка си и да очаква жената нали, до него да му дава точно толкова, колкото майка му. Не генерализирам. Говоря за някакви частни случаи. Вървим от частното към общото. Но ако един човек обича себе си, тогава той няма нездрави изисквания към партньора си. Защото златната клетка е едно нездраво изискване към партньора. Когато ти обичаш себе си, ти си пълноценен. Какво значи здрав? Да си цял. И когато ти си цялостен, тогава ти признаваш правото на другия, на всичко, на избор, на свобода. Освен това, ти си толкова сигурен в себе си, то ти знаеш, че даваш най-доброто. По дяволите, какво ще търси този човек някъде другаде? Ако ти си най-добрия, ти няма нужда. Когато ти си изпълнен със съмнение дали си добър, тогава ти започваш да имаш претенции към партньора си. Тогава ти започваш да го контролираш, защото ти знаеш deep inside, нали, дълбоко в себе си, че ти не си достатъчно добър. Или поне го мислиш, може да не си прав. Така се усещаш. Да, може би не си прав, може да си безупречен партньор. Но ти си изпълнен със съмнения. И тогава, когато си изпълнен със съмнения, започваш да търсиш конкуренцията. Това поражда страха, че този партньор... Освен това, това е в известен смисъл надценяване на партньора. Ти вярваш на някакво ниво в съзнанието че той заслужава нещо по-добро. А кога смяташ, че заслужава нещо по-добро? Тогава ти много си подценил себе си. Тогава много си подценил себе си. Моите наблюдения, защото аз много обичам да наблюдавам света, имам възможност, познавам много хора. Хората, примерно, най-неревнивия човек на света, това е моята сестра. И тя е човек, който няма липси. И тя, за нея не съществува изобщо такова понятие. И много други хора. Видяла съм хора, които в годините са израснали ревността и нуждата от контрол. Защото те толкова добре са се реализирали. Много хора съм видяла, които работят върху себе си и наистина много са постигнали. Това не е мит. Работата върху себе си не е мит. И това са хората, които развиват много добре приятелските и личните си връзки. Дори хора в тесни ми кръг, които са ме дразнили с някакви неща, но това са хора, които са много интелигентни и те работят върху себе си. И са успели да изчистят всякакви бъгове в системата. И е прекрасно. И е прекрасно. И наистина са удобни за себе си, удобни за другия. Това трябва да направиш. Не трябва да бъдеш неудобен нито за себе си, нито за другите. Да бъдеш гладък, да бъдеш мек, с работа. Как се извайва камък? Толкова време водата работи върху него, за да стане съвършен. И се фокусираш върху собствената ти чаша. И даваш от преливане, а не, защото не си пълен, те имат дупки в нея и те източват. Така е. Нали? Така е. Много е. Но за мен основата... Това, ако се следва, извинявай, това, ако се следва всички връзки, то мисля, че те ще са доста по-добре, отколкото сега. Ако всеки се фокусира върху себе си и това, че дава най-доброто от себе си. Имаме погрешни схващания са ни създали. Погрешни схващания. Ако всеки наистина... Ето днес се чисти София. Ако всеки мете пред себе си и малко встрани, целият свят ще е чист. Целта е да пометеш пред себе си и малко встрани. И ако всеки го направи, нали, това пространство, което е между нас, ако ти не си го издаметеш само пред себе си или не си мърляч изобщо никога да не метеш, това е във всичко. Това е във всичко. Трябва да пометеш пред себе си и малко встрани, за да се случат нещата. И това, което е вътре, тогава излиза навън. Да. Първо вътре трябва да е подредено, после навън става и с връзките и с всичко. Да. Добре. Ами, финални думи, имаш ли към послания към. Може би към хората, които са в такива връзки, може би към хората, които може да си мислят за подобни отношения да влизат по една или друга причина. Преди всичко искам да благодаря на твоите зрители, зрителите на твоя канал, за положителния така отзвук от предишния ни разговор. Наистина съм впечатлена. Благодаря на всички. Всеки да се почувства персонално така поздравен от мен. Благодаря за тази покана. Искам да пожелая любов. Това искам да пожелая на всички, защото смятам, че липсата е в основата на всички злини. Тогава, когато нямаш любов, тогава идват страданията. Така че пожелавам на всички любов и да бъдат в баланс, да бъдат в хармония. Влез в мира си и покани в него врага си. Това са така последните ми думи. Добре, благодаря ти за това гостуване. Надявам се пак да дойдеш. За мен беше чест и удоволствие. Всеки път, когато ме поканиш, ще дойда. Имаш това обещание. Благодаря ти и още веднъж пожелавам ти много успешен сезон. Благодаря и благодаря на вас, че ни гледахте. Ако сме ви харесали, абонирайте се за канала в Patreon, лайкайте клипа, споделяйте в Instagram, тагвайте Милена и до следващия път. До скоро.